Уважаеми дами и господа, бягам от държавна сигурност от пътна безопасност. Знаете ли що? Що сте неграмотни, платени продажници по 300 лева на човек, 50% столична община. Не съм ходил да крещя и да викам дали мама, тате или приятел да крещя на целия хората, като шизофреници да си ги защитават артистите. Затова 300 лева за 600 хиляди, това 120 милиона на месец. 120 милиона месец ще ги видите през Крив Макрон, това, което мога ви кажа, а за моите 15 лет нямам никакво сърце, защото дължите още повече ме злобяват. Второ нещо, не съм платен оркестър без име, тъй като съм старите и това е стара информация, която е преди 2015-2016 година, така че образователно, дори да са починени, дали да са освободени, а със сигурност за 25 лева, за 40 лева няма да ви обслужвам бедността от мързел, противопоказност и всяко нещо ще се плащаш. Защото 5 години да ви търпя общите приказки, административното обслужване от Европейския съюз, от Брюксел, това е лично мое, не, никаква промяна няма, защото имаше баланс, когато има финансови средства и когато има спокойствие. Другото нещо, тези, които са 50, 60, 70, 80, 90 години, след 2000 година там има една като пърхаща пеперуда, продължението, хайде и по този начин, Столична община, по районни управления, районни управления на общини, кметства и така нататък, с вашите измислени оправдания, заяждал съм, не са взял пълни глупости, само знаете как да гоните хората, ходят Европейския съюз, пък от обещетенията от 2007 година до 2013, пълен хаос, манипулирате системата, хвърчат данни от много висока технология на там, където аз пък нямам един ден трудостаж и съм настрани, спрямо още министерство, там, което изобщо не ме интересува това, че сте бивши и настоящи, си правите гара-гара. Имате късмет, че не бях въоръжен, но знаете ли с какво съм въоръжен? С телефон, с оплакване. Неграмотност, ниско обслужване спрямо 112, пълен хаос с урязването на бюджетите, пълен хаос с многото отговорности, пълен хаос относно възнагражденията. Много хора са починали, други хора, едно и също, меле, 60 години образование на минус. Това, което мога ви кажа. Относно снимките в на попа, там където е около така. Старите шлагери не са излишни, просто трябва да се научавате да влизате в крак. Това е. След като включих на резерв едно нещо, което е от моето образование, няма такова нещо безплатно. Нека да ви обясня, са учениците и студентите, бивши настоящи, безплатно и платено доброволчество за екологията, чистотите в цяла България, защото парите ги няма. Щоб пише от отият на друго място, спрямо да не умрем. Благодаря за вниманието.